В София започна фестивал на сладките и тестени изделия. Той се провежда в ЦУМ и на едно място са събрани 40 фирми, които представят вкусове от различни точки на света. Паста с какао, бомбони от далечна Куба, мед, био и вегански шоколади, както и кафе от Индонезия, Коста Рика, Танзания и Папуа Нова Гвинея. Това е част от разнообразието, което предлага второто издание на София Десерт Фест. Тази година, освен десерти, сме сложени и доста напитки, биопродукти, които се търсят доста на пазара в момента. Една от атракциите на София Десерт Фест е сладолетна топчета. За неговата направа е елиминиран въздуха и другата му особеност е, че той се прави само от мляко. В този сладолет няма вода и няма въздух. Посетителите бяха впечатлени от швейцарски шоколади с нетрадиционни вкусове. Това са бил шоколад с 60-72% съдържание на какао с чили, люта чушка. Друг уникален вкус, който предлагаме, е бял шоколад с син картоф. На фестивала могат да се намерят и шоколади за вегани, които са без мляко, мазнини и глутен. Всичко е хубаво. Шоколадите са много хубави. Мисля, че е една добра инициатива. Разни хора, разни идеали. Някои им харесват. Аз лично не ги харесвам и не ги възприемам, но има много познати, които харесват и обичат нестандартния вкус. Гостите ще могат да участват и в томболи. Фестивалът продължава до неделя.